It's my life. И така, здравейте хора, аз съм пак Сандвича, това е епизод 2 в Hardcraft и открих земя. Аз съм земооткривателя. Но важното е, че открих земя, в която има земя. И земята е голяма, така. Но не знам дали ще се заселвам тук. Мисля тук да се заселвам, защото това е първата земя, която открих от сигурно една седмица търсене на място. Това е първата земя, която открих. За той, поради тази логика, май ще се заселя да живея тук. Но ще покупая. Така. Ако се чудите защо имам толкова малко айтеми, умрях. Да, умрях. Не е честно защо умрях. Никаква пълна хирня за кой умрях, брат. Не е честно, просто умрях. Прибих се. Крипъра гръмна. Айтемите ми унищожи. И просто никаква. И сега така ще покупая малко, обаче се връщаме след като се накупая. Майкирката се щупи. Остава съм тук, кака-мака. Както трябва да е тук. Колко съм тук? Така, това е епизода в Hardcraft, епизод 2. И да, сега ще събирам айтемите на новочка. Но преди това да разгледаме терена. И преди да разгледаме терена, да се направим мец. След като се направим мец, да направим стъпъцки, с които да така. И така. Опа, няма как без брадва да стане. Къде забравихме печката, мой другарио? И I'm ready to the school in this morning. Картоф! Да, тук текстурата на картофите е бъгната, както виждате. Суровия картоф е не суров. Не! Защо? Слънцето залязва, защо? Сит! Добре, сетна съм си хома тук. Yes. И... Къде? Търсим. Айде бе, къде са ми айтемите бе? И деца не знае, че мангала, тъп скелет с мангал. Краварник такъв. Еги бе. Къде си бе? Къде си ще причука мангала с мангал? Стоя го чакам да вас застреля, колко съм пуст. Че. Тая е педерас мангал да... Как мразя нощ. Вижте луната каква е готина. И сега се чудим какво да правим.
И така, сет, хом. И така се посъбирам дърво и след малко се връщаме. Току-що приключих борба с един крипър! Та-та-та-та. О, фак. Мансале мангал слия сумбараджу. Это джутsu шаринган! И сега се чудим какво да направим. Да направим една разходка из сървъра. Напишем... Чай да напишем, ако напиша хумие. Окей, тук нахалва съм. Спаун. Добре дошли в Какъв си ти, бе? Добре дошли в главния град Сити 1. Ако, евент ли има? Няма пак я искам. Аре, това ли нещо е? Къде се не видиш мангала? Ха! Аре, това ли нещо е? И тук ще те чуя от Hardcraft. Това е само отиваме на Warp. Warp Shop. Warp Shop е едно. Колко мънита имам? If you got money. Еха, колко съм богат. По-богат човек от мен няма. Цели $0! Yes! Yes! Има ли Warp Money Bank? Ами Warp има бей! Не знай. Horse Shop. Warp Horse Shop. Много е як този шоп. Погледнете просто каква красота, погледнете просто какви коне, колко са яки тези коне. Направо ще да ги яздиш. Какви коне, пише хора, шоп, идваш тук на... Хайде, идваш, никъде не идваш. Именно! Кръва съдата запуса. Хумия сега. Е така. И да се крафнем така. Един чест. Хоп, и така. Давай. И така пробираме всички айтеми в него. Хуме. И тук точно до него съм. И сега ще се самоубиваме, дами и господа. Господа и дами. Ще се самоубиваме. Както подбава. И просто погледнете колко съм самоубивач. Айде, ден на мазохистите! Това ли беше? Разбрах, че клипа с фейска, ама ви изкарах само. Айде пак ден на мазохистите! Това е друго нещо, ей! Лайка, бос! Ай, стига, бе, едно сърце, бах ти трола. И след малко ще приключим клипа, защото мисля, че някой да правя. Айде! Ое! Опа! Как да става? Еми да, ще приключим клипа. Ябълка! Виж! Ябълка! Yes! Ябълка! Yes! О! Е! Виж! Ябълка! Yes! Ябълка! Тук го докарах малко на народна песен. Никаква идея. Айде сега тук да приключим до моите тестове. Хайде, аз бях сам, не се абонирате, харесайте клипа. Не, аз бях Санчо, абонирайте се, харесайте, пускайте коментари, така положителни коментари, абонирайте се, харесайте и така пускайте коментари, посещавайте, нали, Hardcraft, защото е много готин сървър. И ако сте ми така фен, ако искате да играете в Hardcraft, просто играйте в Hardcraft и може да ме видите по някой път в сървъра. И ако сте супер юзер,
мога да телепортвам, ако сте някой пич и няма мога да ги хвати. И така, посещавайте, играйте в Hardcraft, защото е готин сервер. И айде, чао!